YouTube, днес ще ви покажа какво съм измайсторил на Майнкрафт. Тук ето този стадион, който го показвах по-рано в някои от моите клипове. Това е стадионът на Миньор Перник, разбира се, както всички виждате, жълто-черно. Ето ги са блекалните, сега ще го направя с звук. Опа, закачи се за някаква тъпа паешна. Така едната е по-малка от другата, както сте видяли в предишният ми клип. Така, тук съм направил някакви резервни скамейки, които не изглеждат много добре, но вратите също не изглеждат много добре. В тандем с стадиона съм направил тук и дискотека, тя разбира се е жълто-черна. Нещо като жалък опите, но се опитах поне. Ето това, не знам, тук има в тази кутия дискове. Ето сега ще сложа един, аз имам в мене. И би трябвало да тръгне. И така, тук съм направил някаква система с тези ръчки. Не че много струва, защото не е с една ръчка, пък и е доста неудобна. Опа, сега ще ви покажа още. Ето и стъклата отгоре са жълто-черни и бял-зелено-червено. Тук има някакъв жалък опит за картинги. Така, ето. Проблемът е, че те не тръгват. Не знам как да ги задвижа. Пишете някаква система в коментарите. Тук също жалък опит за джакузи. Не се получи. Не знам, не стана добре. Опа, така излезнахме. И мисля, че пишете в коментарите, ако искате да направя нещо още друго интересно. Благодаря, че гледахте на всички в YouTube.